Сега, тя е на 9. Тя се казва Елизабет Армен. Пее на 7 езика и ми е приятелка. Казвам съвсем сериозно и е спечелила толкова медали и международни награди. За мен е чест, Елизабет, да бъдеш тук, на тази сцена. Добре дошла. Какво ще ни изпълниш? Имаш думата. Аплодисменти! Първата песен, която ще изпълня, се казва "Остани" на Паша Христова. Остани си там, далече, в сънищата и в мечтите. Хубава, когато идеш, два пъти по-хубава, когато си отиваш. Остани си при звездите, с пролетния топъл вятър. Хубава, когато идеш, два пъти по-хубава, когато си отиваш. Ще те търся, ще те чакам, ще те чувствам, ще те търся винаги край себе си. Като слънцето, като земята, с които непременно ще се слея. Остани си там, далече, спомените и в сърцето. Хубава, когато идеш, два пъти по-хубава, когато си